Приятели, очаквайте в събота от 16.30 с повторение в неделя от 10 часа предаването Модна фиеста с автор и водещ Мариана Аршева. Четвърти филм от най-красивият фестивал на изкуствата, модата и красотата. 24 години Модна фиеста Обена. Ще ви покажем най-актуалните колекции, елегантни и сватбени облекла, както интервю и новите поп-парчета на Екстранина. Гледайте ни! Започваме!